на Майкъл Чукалаврията, с който днес изнесах един хубав футболен спектакъл. Просто Меси пред твоите футболни умения бледнее, човек. За Мор, кой няма да коментираме. Значи искам много да се забавлявате тази вечер. Малко по-късно Васко Модев ще ни победи, нали Васе? Айде Васе! А сега искам да дам микрофона на нашия приятел Валентин от Школа Тойс. Браво! I want to thank you all for the kind greeting that you all gave us, and for organizing all of this meeting. We enjoyed it a lot, and we hope we can do this again. Maybe next time you come to Romania, we make a bigger meeting. Bravo! And of course, we have also some presents for all of you guys. Not all, maybe. I don't know. We weren't expecting so many people. So a big round of applause for my colleagues. Bravo! You have the honors. This is traditional wine, Romanian wine, and you have the honors. Защо няма калгон кутия, има Савекс? Да погледнете към чашите. Я да видим. Така, чакай. Шкода Тойс. We have a special cup for you. Okay. This one. Браво! И сега, дигай! Valentin, when I go to national meetings and take the first place cup, I have a little surprise for all my colleagues. When I take the cup. I'm afraid. Look. Браво! Thank you very much. Какво пише на купата? Какво пише? Какво пише? Пише Шкода Тойс, Шкода БГ, национална среща, Стара Загора, ноември 2015. Браво! You know you're always welcome. You too. Thank you. И така, предлагам да откриваме вече по-остро вечерта. Нека дамите да поведат в едно хубаво право хоро. За здраве! Аз ви казвам добре, тогава вече на компанията с изключителна макетна култура. Най-добре наистина първото предложение, което всъщност е